Здравейте хора, с вас е Ян, добре дошли в новото видео, в което ще си поговорим за това какво научих от Конор Макгрегор. За всички, които не знаят, това ще бъде поредица, в която ще говоря за най-различни неща, които съм успял да науча от изучаването на биографията на най-различни известни личности, било то от миналото или пък от личности, които живеят в наше време. Изучаването на биографии винаги ми е било хоби още от тинейджерските ми години, благодарение на това, че ми беше изключително интересно да изучавам биографията на най-различни личности, съм успял да науча изключително много неща за себе си. Това нещо ме направи доста по-широко скроена личност, която не осъжда чак толкова много другите, разбира се, и аз попадам в ситуации, в които си казвам, добре де, защо този човек прави това нещо. Но когато изучиш толкова много личности, разбираш, че твоят начин за справяне на проблеми и за осъществяване на някакви цели не е единственият. И има толкова много начини, по които можеш да го направиш, и разбираш, че всеки човек е различен и има свой собствен стил да прави това нещо. В тези серии ще сумирам цялата научена информация, която съм научил от дадена личност, и нещата, които прилагам и до ден днешен. Неща, които ми помагат да се справям с най-различни всекидневни проблеми, проблеми, които са свързани в личен и професионален план, така че ако тези серии могат да помогнат на някого с това да научи нещо ново и да го приложи в неговия живот, то аз ще съм супер щастлив. Така че стига сме говорили, време е да преминем към съществената част на това видео, а именно да си поговорим за това какво съм научил от Конор Макгрегор. За този човек най-вероятно хора могат да говори с часове, но едва ли някой ще иска да ме слуша чак толкова много време в това видео, така че както казах, ще сумирам информацията, която съм научил от него. Всеки един от нас е имал трудни моменти в живота си. Аз не съм по-различен от вас хора, аз също съм се сблъсквал с най-различни проблеми в моят живот. И помня момента, в който вече бях започнал да уча моето висше образование, бях някъде вече втори курс и бях попаднал в такава ситуация, в която нямах абсолютно никакво самочувствие за себе си. Единственото нещо, което правех с живота си, е да се събирам с моите колеги, да ходим по дискотеки и да се напиваме там. Давах си абсолютно всичките пари за алкохол и най-различните потии, а в действителност тези пари дори не бяха и чак толкова много, да не кажа, бяха изключително малко, защото майка ми ги даваше. Реално това нещо се случи хора, защото от 1 до 12 клас мечтата ми беше да стана футболист. Това реално беше единственото нещо, което исках да правя с живота си. Бях all in в това нещо, но поради една или друга причина това нещо не се осъществи и се наложи да запиша висше образование, тъй като не знаех какво друго искам да правя с живота си. Всичките ми приятели го направиха и аз реших да последвам тяхният пример. Това не се оказа най-доброто решение за мен, защото наистина във втори курс вече бях стигнал до това положение, което описах малко по-рано, и се чудех какво ще правя от тук нататък с живота си. Благодарение на вселената или не знам на какво, попаднах на Конор Макгрегор, който тогава тепърва подписваше с UFC. UFC е най-голямата организация за смесени бойни изкуства. Попаднах на едно негово видео, в което той обясняваше как реално ще постигне успехите, които винаги е искал. Попаднах на едни негови стари видеа след това, в които още от неговата тинейджерска възраст той говори за това как ще стане шампион в две различни категории в UFC. Нещо, което до тогава абсолютно никой не го беше правил, и всъщност Конор Макгрегор в последствие става първият човек, който успява да постигне подобно нещо. Та всички тези неща, които Конор обясняваше, че ще постигне в неговата кариера и в неговия живот, ми хванаха окото, защото аз идвам от семейство и като цяло от среда, в която има едно такова вярване, че когато кажеш това, което ще постигнеш, все нещо се случва. Някакви тъмни магии, някакви извънземни, вселената се обръща срещу теб и просто никога това, което казваш на глас пред хората, никога не се осъществява. Подходът на Конор Макгрегор беше
коренно различен, така че това нещо хвана вниманието ми и реших да проверя дали това нещо, което ще каже, в действителност ще бъде осъществено. Започнах да следя неговата кариера и той направи първият си матч. Всички думи, които каза преди това, той ги покри, дори ги преизпълни. След това, преди вторият си матч, отново, дума по дума той казваше начина, по който ще завърши неговият противник, рунда, в който ще го направи. Описваше дословно нещата, които ще направи преди самият сблъсък и дори говореше за неговите следващи противници и начина, по който ще победи и тях. Бях вдъхновен, меко казано бях учуден, защото всичко, което Конър Макгрегор казваше, се осъществяваше пред очите ми. Този човек пишеше неговата история пред очите ми и всичко, което той казваше, се превръщаше в реалност. Дори самият той си определя никнейма Mystic Mac, защото всичко това наистина, което е казвал преди, се е осъществявало в последствия. И момента, в който наистина се убедих, че Конър Макгрегор наистина има уникална философия за живот, която аз също мога да приложа в моят личен живот, е когато победи Жозе Алдо за 13 секунди. Жозе Алдо е ММА боец, който до преди Конър да го победи се считаше, че е един от най-великите в неговата категория за всички времена, а и не само в неговата категория, а като цяло. Също така Жозе Алдо не беше губил от 10 години от неговата кариера, което беше феноменално постижение, но Конър дума по дума описа как ще го победи, начина, по който ще го направи, и това нещо се случи. От този ден нататък, хора, наистина започнах да прилагам това нещо и върху моят живот. Просто това нещо ме научи да започна да говоря нещата, които мисля. Ако наистина аз мислех, че мога да постигна нещо и наистина вярвах, че мога да положа абсолютно всички усилия това нещо да се случи, аз не се срамувах да говоря това нещо на другите хора, на глас, да говоря със самочувствие, да говоря така, че все едно това наистина ще се осъществи. Просто е въпрос на време. Цялата философия на Конър Макгрегор ме научи на това, че не трябва да се срамувам от нещата, които искам. Не трябва да се срамувам да говоря пред другите хора за нещата, които искам да постигна. Стига аз наистина да вярвам в тях и наистина да ги искам. Цялата тази философия на Конър, хора, ме накара да се замисля много над моят живот и ме накара да започна да правя едно нещо, което допреди това ми се струваше малко налудничево. Струваше ми се, че да говоря за моите мечти, за моите цели, колкото и да са високите, е срамно, защото просто когато го кажеш на някой човек, който няма чак толкова големи мечти и цели, той реално може да те помисли за луд и да каже: не, ти няма да постигнеш нещата, които ми говориш в момента. Те са плод на някакво твое лудо въображение, което само и единствено ти имаш. Така че по-добре не ми говори по-добре за нещата, които искаш да постигнеш. 100% винаги има такива хора, които ще подхождат по този начин към вас, но повярвайте ми, хора, когато говорите вашата истина, когато сте уверени в това, което искате да постигнете и знаете, че това нещо е достижимо, повярвайте ми, ще има много хора, които всъщност ще искат да ви помогнат. Точно това се случи с мен, след като започнах да използвам философията на Конър Макгрегор за това нещо, започнах да говоря на моите приятели, че искам да създам YouTube канал и че в момента събирам парите за камера. След като събера парите за камера, започвам YouTube канал и целта ми ще бъде да направя един от най-гледаните YouTube канали в България. И наистина до ден днешен това ми е целта, искам да направя моят канал един от най-гледаните в България и наистина не го крия това от абсолютно никого. Също така не крия и че до края на тази година този канал искам да събере 10 000 последователя. Така че, хора, ако все още не сте се абонирали, направете го, защото това наистина ми помага да си развивам канала и да правя нещата, които обичам. След като вече толкова много хора знаят, че целта ми е да достигна 10 000 абоната за този канал до края на тази година, познайте какво. Ще има много повече хора, които всъщност ще искат да ми помогнат и ще се абонират
разберат за този канал. Същото е и с абсолютно всяко нещо, което започваме. Когато започвах моят първи YouTube канал Stronken Shredded, който в момента вече има над 10 000 последователя, реално аз преди това казвах, че искам да създам YouTube канал, и в един момент Емил, който беше човека, с който създадохме нашият YouTube канал Stronken Shredded, дойде при мен и ми каза: Ян, искам да ти помогна, искам да създадем заедно този канал и наистина да го развием на най-високо ниво. Ако аз не бях говорил открито за нещата, които искам да постигна, Емил никога нямаше да знае за това нещо и никога нямаше да дойде да ми предложи и да ми помогне с първите стъпки в това да развивам моят YouTube канал. Също така, след като Емил се отдели от мен и започна свой собствен бизнес, аз продължих да говоря за това какво искам да постигна с моят YouTube канал, и познайте какво? Борис Мадолев, който е сегашният ми партньор в Stronken Shredded, дойде при мен и ми каза, че иска да ми помогне и иска да участва в продължаването на Stronken Shredded. Борис е човек, който е отслабнал 40 кг и ми е споделял, че аз съм бил един от хората, който е бил една от неговите мотивации да направи тази промяна. Ако аз не бях говорил съвсем открито, без срам, за това, което искам да постигна, Борката никога нямаше да дойде при мен и да ми предложи подобно нещо, и буквално в момента, благодарение на Борката, наистина благодарение на този човек аз в момента седа на това място, благодарение на Борката в момента двамата се издържаме от Stronken Shredded и виждате докъде води това да сте искрени и честни и да не се страхувате да говорите вашата истина. Също така имаме и други хора, които в момента ни помагат да обработват видеа, да правят тъмнейли и най-различни други неща, свързани с развитието на всичките ни YouTube канали. Разбира се, едно е просто да го кажеш, друго е да го направиш. Хора, когато казвате дадени неща, вие трябва да реално да подкрепяте вашите думи с действия. Ако аз бях само казал това, което искам да направя, най-вероятно никой нямаше да дойде и да ми помогне. Ако ме виждаха, че не съм сериозен, ако виждаха, че не подхождам с пълен ентусиазъм в моите действия, защото, хора, ентусиазмът е нещо заразително. Винаги, когато сте ентусиазирани за нещо, винаги има хора, които се зареждат от това нещо и просто искат да са част от вас. След като Конор успява да победи Жозе Алдо за 13 години, е когато победи Жозе Алдо за 13 секунди, репортер излиза и започва да цитира думите на Конор, които е казал преди мача. В тези думи Конор буквално описва начина, по който ще победи Жозе Алдо, и всичко това, което казва, съвпада едно към едно с неговите действия на ринга. След което репортерът го пита: как го правиш? Конор отговаря: ако вярваш в нещо и имаш кураж да го кажеш на глас, то ще се случи. В повечето пъти хората вярват в дадени неща, но ги пазят само за себе си и не ги споделят. Ако наистина вярваш в нещо и бъдеш открит за него пред другите, ти създаваш закона на привличането и то се превръща в реалност. В края на това видео искам всички, които са останали до този момент, нека да се запитат наистина: какво искат от живота? Хора, наистина, кажете си, какво искате от този живот? Не какво искат вашите родители, не какво иска обществото, не какво иска вашата приятелка, не какво иска вашето обкръжение. Какво наистина вие искате да постигнете? Какво е това нещо, което, когато го постигнете, вие ще бъдете щастлив с него? Всички неща, които идват от сърцето и от интуицията, могат да бъдат постигнати. Хора, това, че изпитвате дадени емоции, когато си пожелаете нещо, когато се виждате в бъдеще по един определен начин, ако вие изпитвате добри емоции, ако вие се наслаждавате от това, което виждате, реално вие може да го постигнете. Вашата интуиция, вашето тяло, вашият мозък реално знаят на какво сте способни. Всички други бариери, които ние сме си поставили в нашия мозък, са продиктувани от обществото, от вярванията на нашето семейство и от нещата, които искат да постигнат другите хора около нас. Това са бариери, които ние самите сме си сложили, без дори да го осъзнаваме.
Отървете се от всички тези бариери, хора. Намислете си целта, бръкнете дълбоко в себе си. И си поставете цел, която е реалистична за вас, която ви кара вас да ставате сутрин ентусиазирани за вашия ден, не другите, конкретно вас. Напишете план как ще я реализирате и започнете да действате абсолютно всеки ден. Всеки ден, докато не постигнете тази цел. И познайте какво, може би тази цел, която сте си записали, може би това не е точно вашата цел, която вие искате да постигнете и към която ще се стремите в последствие. Но тази цел, която сте си написали и към която сте се устремили, ще ви даде много по-добра представа за това какво искате да правите в последствие с вашия живот. Една цел може да ни насочи след това към друга цел, към трета цел. Въпросът е да работим върху себе си и да се развиваме. Това е. В крайна сметка, това е най-важното. Да бъдем много по-добри днес, отколкото сме били вчера. Това беше от мен, хора. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е харесало, коментирайте. Последвайте ме, както казах, целта до края на тази година е да направим 10 000 абоната. Давайте ми идеи, хора, какво искате да виждате от мен. Наистина ми прави изключително голямо удоволствие да правя всички тези видеа, да правя влогове и други неща, които да ви помагат на вас, както са помогнали и на мен. Това беше от мен, хора, с най-чисти помисли. Ще се видим в следващия клип. Чао, хора!